Знаехте ли, че в Америка има странен монумент от 1980 година, който твърди, че населението на Земята трябва да се държи под 500 милиона, за да може планетата ни да оцелее? В момента сме близо 8 милиарда. Кой го е направил и как точно е стигнал до тази цифра, не се знае. Но вие може да разберете тази, както и още 49 тайни в новата ми книга 50 невероятни загадки. Ако поръчате до 11 декември, ще получите своето копие, лично подписано от мен. Линкче има долу в описанието. Благодаря на всеки един от вас, който ме подкрепи. Никой не знае какво богатство се крие под краката ни. Навсякъде в природата се откриват такива неща, които могат да ни донесат цяло състояние. Много често, докато се разхождам по планинските пътеки, си мисля, че точно там, откъдето минавам, на 10 метра дълбочина, може да се крие цял тон злато, което чака да бъде открито. Някои хора прекарват целите си животи, търсейки именно такива богатства, докато други ги намират съвсем случайно. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 неща, които може да откриете сред природата и да ви направят богати. Ако искате обаче веднага да обогатите знанията си, то може да се абонирате за канала. Напълно безплатно е, пък и всяка седмица ще получавате по минимум 2 видеа. Новите промокодове за пестене на пари от сайтовете, както винаги са изписани тук и тук. А ако случайно искате да научите за най-големите тайни на България, света или пък на Вселената, може да вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви. Днес ви питам, кое е най-ценното нещо, което сте намирали навън? И да, банкнотите също се броят. Пишете ми долу в коментарите да видим. Номер 10. Благороден опал. Опалът е един не чак толкова рядък камък, който се среща често дори и в България. Той има различни видове и е известен с феномен, наречен опалесцентна рефлекция. Заради нея опалът променя цвета си на различни дълбочини, погледнат от различни ъгли. Цената на само едно такова камъче може да стигне до 50 на лева, но много зависи от големината, формата и цвета. Най-скъпи и редки са благородните опали, които са истинска находка. Сред тях има черни, сини и огнени, които могат да достигнат няколко хиляди, но определено този наречен сънсет е истинско бижу. Открит е в Мексико и огрян от слънцето прилича на облачно небе по време на залез. Наистина изключително красива, но и рядка гледка. Има и такъв носещ името Галактиката, който за мен лично е дори по-интересен. А какво ще кажете за този, който е събрал все едно цял океан в него? Формите им са абсолютно безкрайни, а това тук е най-големият и скъп сред тях, който е продаден за сумата от 2 милиона лева. Опали може да намерите в Хасковско и Момчилградско. Ако има хора оттам, които гледат, пожелавам ви късмет. Номер 9. Златно късче. Всеки от нас иска да открие злато, но сред природата то се намира доста рядко и не е на кюлчета, както си го представите. В повечето случаи то се извлича трудно или пък е на фин прах, но понякога наистина има късчета, на които може да попаднете. Докато се разхожда, британец намира едно такова, което е колкото яйце на кокошка. Веднага му предлагат 100 000 лева, за да го откупят. Доста доходоносна разходка, ако питате мен. Абсолютният рекорд обаче се държи от австралийци, които намират 69 кг парче през 1858. Тогава те го продават за 21 000 английски паунда, което по днешните цени на златото и инфлацията
би се равнявало на 5,5 милиона паунда или над 10 милиона лева. Естествено, в България не са открити чак такива парчета, но ако случайно търсите злато, то находища по нашата държава има навсякъде. Ние сме доста богати от към този ценен метал, но знаехте ли, че чужди компании го изнасят почти на безценица? Ако искате, мога да направя епизод по темата. Номер 8. Древни фосили. Единственият метод да погледнем назад към дълбоката история на Земята е откриването на древни фосили. Те не са особена рядкост и вероятно много от вас са се натъквали на такива. Естествено, колкото по-рядък и стар е видът, толкова по-ценни са те. Така през 1988 година един човек открива странно вкаменено скелетче, което се оказва нов вид гущер. И така музеят в Единбург му плаща 500 000 лева за него. Преди около 6-7 години си мисля, бяха открити фосили на нови биологични видове край Велико Търново, а пък край Чирпан бяха открити частици на динозаври. За съжаление, не знаем колко нашите музеи са платили на откривателите им, но едва ли е много. Ако намерите обаче нещо такова, може би ще спечелите доста. Това е вкаменелост на амонит, древно мекотело и е с диаметър от 1,44 м, като находката е на 84 милиона години. Открит е около Шумен, така че Шумен ли, оглеждайте се. Човек никога не знае. Номер 7. Флуорит. Това е един доста интересно изглеждащ камък, който може да се открие в Родопите и според различните фактори цената му стига до около 300 лева. Най-често е в кубична форма и се среща в няколко цвята, сред които лилав, зелен, черен и бял. Някои от тях са на цели клъстери и са колкото длънта на човек. Естествено, ако сте по-големи късметлии, може да откриете нещо от сорта и да преберете няколко десетки хиляди, но екземпляр като този е наистина много рядък. Открит е в Испания и в момента краси частна колекция. Освен във формата на куб, хората го дооформят в издължена пирамидална форма, с която на Слънце наистина доказва своята красота. Номер 6. Трюфели. Трюфелът е вид гъба, която се среща рядко в природата и е почти невъзможно да се отглежда изкуствено. Именно това ги прави изключително скъпи, с цени достигащи до 10 000 лева на килограм. В Италия и Франция са високо ценени заради кулинарната им стойност и се изкупуват като топъл хляб, въпреки рекордните цени. Може да се очудите, но България е една от страните, известна със своите находища от трюфели и е доказано, че в Ловешка област има доста от тях. Разбира се, не може да се каже колко, защото повечето се продават на черно. Специални породи кучета или прасета се обучават в търсенето на трюфели и се откриват трудно, защото растат под и около корените на дървета, а не се подават на повърхността като обикновените гъби. Рекордът за най-големия трюфел е 1,5 кг и се държи от Лучиано Савини, който го открива съвсем случайно. Продал го е на търг за 500 000 лева. За гъба. 500 000 лева за гъба. Луда работа. И така, след тази шокираща цифра, вече сме в средата на класацията и тук ви напомням да праснете по един палец нагоре, ако все още не сте, разбира се, и да продължаваме, защото следват някои доста интересни неща. Номер 5. Метеорити. Космическите обекти, имали съдбата да се срещнат със земната повърхност, не са нещо рядко, но определено могат да ви спечелят някой лев в зависимост от големината и колко рядко се срещат. Хондритите, или изцяло каменните, са най-евтини, тъй като 85% от падналите метеорити на Земята са именно такива. Каменно-железните обаче са доста по-апетитни, защото са значително по-рядко срещани.
Определено най-красивият метеорит, който някога е паднал на Земята, е Фуканг. Открит през 2000 година в Китай, тежи цял 1 тон и само половината от него е обявена за продан на цена от 4 милиона лева. Останалата половина е разделена на малки парчета и се продава активно до днес, като само 10 грама от него струват около 600 лева. България, за съжаление, не е особено богата на метеорити, но дори и да беше, по нашите земи трудно биха били открити. Най-добрите шансове да се забележат метеорити са на пресушени язовири, широки ледени полета или пък пустини. Както се сещате, ние нямаме много от тези. Номер 4. Диаманти. Когато говорим за нещо, което да се открие сред природата и да те направи несметно богат, вероятно повечето от вас се сещате за диаманти. Това си е съвсем нормално. Едно камъче с ето такъв размер може да уреди финансова стабилност за 3 поколения напред. Диамантите обаче са изключително редки и много трудни за добив. Често се изкопават огромни дупки и се използва сериозна техника за откриването им. Най-големите находища са в Южна Африка, Австралия и Канада. Оттам естествено идват и повечето истории за късметлии, една от които е намерила 40 каратов диамант, който на същия ден продава за близо 1 милион лева. До момента в България няма регистрирана находка на диамант. Има обаче находища на микродиаманти, което дава основание на специалисти да твърдят, че вероятността да има такива скъпоценни камъни по нашите земи е доста голяма. Затова отваряйте си очите на 4. Номер 3. Хайвер от Моруна. Искам да ви попитам, има ли рибари сред вас? Пишете ми долу в коментарите какво обичате да ловите. Аз преди години си спомням, че любителски се бях заребил по риболова, но някак си повече харесвах реките, отколкото язовирите, защото там има движение, катерене и динамика. На язовира се опъваш и само чакаш. Оказва се, че в Дунава плува истинско злато, защото точно там се среща моруната. Най-голямата риба в местността, с дължина достигаща до 6 метра и тегло от може би тон и нещо. Но не самият екземпляр или пък месото й са скъпи, ами хайверът. Килограм от нейното черно злато, както го наричат, достига до 16 000 лева. Лошото е, че тези риби са критично застрашени и, както сигурно се сетихте, уловът им е много строго забранен. То и затова цената на черно стига толкова високо. Руснаците обаче си действат и ги ловят и според разказите на хора, хайверът от тази риба е просто божествен. Съветвам ви, макар и да е невъзможно, все пак ако хванете някой такъв гигант, да го пуснете обратно, защото реално може да е последният в Дунава. Номер 2. Перли. Всички сме виждали перли, но малко от нас могат да направят разлика, кои са естествени и кои култивирани. Знаем, че перла се сформира, когато някоя песачинка или пък дребно насекомо влязат в черупката на мида и тя бавно започне да ги изолира. Около чуждото тяло се образува турбичка от калциев карбонат, който се натрупва с времето и следва предимно кръгла или овална форма. През 2015, ако си спомняте, имаше някакъв бум в Бургаско на търсене на перли и търсачите издирваха една много специфична бисерна мида. Нашите тук естествено са доста малки, но все пак могат да ви докарат до 5-600 лева на парче. Има обаче чести случаи, в които редки перли са се продавали за понад 100 000 лева. Абсолютният рекорд за най-голяма перла се държи от перлата Пуерто, която е с тегло от, забележете, 34 кг и цена от над 160 милиона лева. Открита естествено съвсем случайно от филипински рибар, който я взима и я слага под леглото си, мислейки, че не е нещо особено ценно.
Историята е доста интересна, може да прочетете в интернет. Номер 1. Див мед. Това е изключително рядък мед, който не се прави от култивирани пчели в познатите ни сини кошери, ами от такива, които сигурно не са виждали и хора. Тези пчели живеят на много големи семейства и правят кошерите си доста дълбоко в гората, където естествените им хищници са значително по-малко. Могат да се различат с тъмно-сивия си цвят, а техният мед е изключително рядък и поради това доста скъп. Обикновено цената може да достигне до 40-50 лева за бурканче от само 200 грама. Добивът му е нечовешки труден и трябва добре да се оглеждате по дърветата за техните естествени кошери. Иначе медът се характеризира с интензивен аромат, тръпчив вкус и тъмно кафяв цвят. Говори се, че в Родопите все още има такива находища и ако някой от вас е попадал, може да каже. Я сега обаче ми пишете долу в коментарите, вие какво искате да откриете най-много сред природата? Сигурен съм, че ще има някои доста забавни коментари, затова отивам да чета. Хаштаг бонус – стари реликвии. За съжаление, ние хората доста често губим някои неща и ако искате, може да ми споделите кое е най-ценното нещо в живота си, което някога сте губили. Много често обаче тези вещи са намирани след стотици, че дори и хиляди години от други хора, в чието време струват цяло състояние. Такива, например, са предмети от бита на траките. Монети, накити, злато, пък и ако сте късметли, цели съкровища. Пример за това е Панагюрското съкровище, което е открито от 3 братя и е предадено на държавата. Време е обаче нашето правителство да започне да награждава откривателите на подобни находки подобаващо, защото иначе хората прибягват към черния пазар и така България губи несметни богатства. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, палец нагоре. Ако ли пък не, палец надолу. Но ще ме зарадвате супер много, ако го споделите с приятели в социалните мрежи. Така, освен всичко, помагате много и то ще достигне до повече хора, за което съм ви благодарен. Може много лесно да се абонирате за канала, от тук горе. И включете камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако пък случайно имате повече време и искате да научите други интересни неща, цъкнете на някоя от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!